В принцип сега ще ви покажа как използвам тези изгнили банани, вместо да ги хвърлям. Рецептата е за бананов хляб и е много лесна, като първо беля бананите, след което ги намачкам с вилица. Колкото по-черни са бананите, толкова по-сладко ще става, тъй че that's the point. Взимам вилицата и мачкам по този начин. Лесно се мачкат, когато са по-меки. Общо взето нещо такова трябва да се получи. През това време си слагам маслото да се разтопи в микровълновата и добавям едно яйце към бананите. Добавям си една чаша захар, както и ванилия. Разбира се, много лесно, дори само с бъркалка, не е нужен миксер, но ако имате миксер е по-удобно. След това добавям чаша и половина брашно, като винаги се освинвам. Добавям малко бакпулвер и по принцип е хубаво маслото да го добавите с течните съставки, обаче аз забравих, затова сега го слагам. Горе-долу такава консистенция търсим, малко е на бучки, но това не ни бърка. Идва любимата ми част, а това е шоколадът. Взимам chocolate chunks и слагам половината в сместа и след това половината отгоре. Слагам половината. Взимам си една малка тавичка и в нея слагам хартия за печене и сипвам сместа. Горе слагам останалия шоколад. Ставам да се пече във фурната на 200, например. Сега най-вероятно ще ми изгори, но какво такова. Вижте колко е меко. Уникално.